да съм минал покрай това, то огромна табелка, пише 586 номера, пише Pino Components, ама няма кой да чете. Дърнали то отзад, не го виждам изобщо. Его Pino Componentes. Ама то така е написано като някакво друго. А там долу па има Кая Колом 586, ама няма кой го прочете. Така, сега ще чакам да ме викнат да товара. Ай, ванда та.